Продължаваме със следващото свидетелство от книгата Раият, която разглеждаме в нейния втори раздел, глава 2, Щастливи духове. Както знаете, това са свидетелства на дезинкарнирани духове, какъв е бил техния преход от земния към духовния живот и които определят своето положение като щастливо. Смъртта на праведния. Малко след първото призоваване на господин Сансон пред Парижкото спиритистско общество, един дух ни предаде следната комуникация с горното заглавие. Смъртта на човека, с когото се занимавахте току-що, беше смърт на един праведен човек, т.е. придружена от спокойствие и надежда. Така както денят следва зората, по същия начин за него духовният живот следва земния, без травма, без разрив, и последният му дъх бе изпуснат в един химн на признание и любов. Малцина са онези, които преминават така този груб преход. Малобройни са, които след екстазите и отчаянията на живота възприемат хармоничния ритъм на сферите. Точно както един здрав човек, усъкътен от един куршум, все още страда от крайниците, от които е отделен, така душата на човек, който умира без вяра и надежда, се разкъсва и пулсира, когато излиза от тялото и се изстрелва в космоса, несъзнателна за самата себе си. Молете се за тези измъчени души. Молете се за всеки, който страда. Благотворителността не се ограничава само до видимото човечество. Тя спасява и утешава също съществата, които населяват космоса. Получихте едно трогателно доказателство чрез толкова бързата трансформация на този дух. Отварям скоба. Това е намек за духа на Бернар, който се появява спонтанно в деня на погребението на господин Сансон и получава помощ на свой ред. Случай е описан в списание Ревю Спирите от май 1862 година на страница 132. И да кажем пак, получихте едно трогателно доказателство чрез толкова бързата трансформация на този дух, подтикнат от спиритистските молитви, направени на гроба на един добър човек, когато искахте да разпитате и който искаше да ви помогне да напреднете по правилния път. И добавям още едно пояснение, приятели, за да не остане неразбрано. По времето на погребението на господин Сансон е бил подпомогнат друг дух, който от самото чуване на молитвите, които правят за добрия господин Сансон, получава утешение и помощ от духовните наставници за неговия собствен случай. Любовта няма граници. Тя изпълва цялото пространство, давайки и получавайки реципрочно своите божествени утешения. Морето се простира в една безкрайна перспектива. Границата му сякаш се слива с небето и духът е очарован от спектакъла на тези две величия. Така любовта, по-дълбоко от вълните, по-безкрайна от пространството, тя трябва да събере всички, живи и духове, в едно и също общение на милосърдието и да извърши възхитителното сливане между това, което е преходно, и това, което е вечно. Подпис на посланието – Жорж.